Кметът на град Хюстън Силвестър Търнър реши да въведе вечерен час за жителите след опустошителния ураган Харви, който остави след себе си разрушения и паника. С тази мярка кметът Търнър се надява да гарантира сигурността на гражданите, чието домове сега са заплашени от мародерство. Опасно е да си по улиците късно вечер. Налагам вечерен час от 22 до 5 часа сутринта. Има прекалено много хора от града ни, които са извън домовете си. В приюти са. Не искам те да се притесняват, че някой ще влезе в къщите им и ще ги обере, докато ги няма. Във вторник президентът Доналд Тръмп и съпругата му Мелания пристигнаха в Тексас, за да огледат последиците от бедствието. Държавният глава определи бурята като епична. Интересното е, че Тръмп няма да посети именно най-засегнатия град Хюстън. От Белия дом обясниха, че президентът не искал визитата му да попречи на работата на спасителните екипи. По данни на Reuters, природната стихия е отнела живота на най-малко 13 души. Към момента близо 20 000 са напуснали къщите си. Поред някои наблюдатели, щетите след Харви се равняват на над 42 милиарда долара. Така бурята се нарежда до най-запомнящите се стихии Айк, Уилма и Катрина. През 2008 година ураганът Айк удари Тексас, част от Антилските острови и Карибските острови и причини щети за 43 милиарда долара. През 2005 година ураганът Уилма опустоши северните части на Съединените щати и остави след себе си щети за 38 милиарда. Най-големи поражения за 118 милиарда долара нанесе ураганът Катрина през 2005 година.